Здравейте, сега ще покажа един фокус, който видях в YouTube, обаче аз малко подпромених. Така, ето сега горната карта е жокера. Избутваме лекичко жокера. Избутваме лекичко. Правим така. Ето сега жокера става на поп. Добре, да видим дали долната карта не е вашата карта, жокера. Не е, това е десетка кула. Добре, отново бутаме. И правим това движение. И ето го тестето, ви го покажам, че е най-нормално. Сега какво правим? Правим така, хоп. Ето го жокера. Малко се видя тук, когато ми беше в ръката, но няма значение. В ръката, не в ръка, поправка. Така, ето как става този фокус. Избутате лекичко жокера. След това с длънта си, как да ви го кажа, взимате ето така попа и го качвате горе. И правите така го изравнявате. Първо забравих да ви покача нещо в ръцете, значи ето така трябва да ви се получи нещо такова. Ето. Така гледате да не се вижда много. Така правите това движение. И след това дабъл лифт. Какво е това дабъл лифт? Някои хора могат да не знаят. Просто вземате две карти. Ето, попа и жокер. Покажете следващата карта. И пак правите същото движение, обаче този път какво правите? Ушким правите така, обаче си запазвате жокера в ръката. Покажете ушким тестето. И после, например, може да направите актьорска роля, например, да го извадите от косата, от ръката, от лицето, обаче аз нямах панел наблюдател и направих така. Така, надявам се този фокус да ви е харесал. Довиждане!